Това е специално видео да ви покажа моите красоти, защото наистина не мога. За първи път виждам толкова красиви камъхлата. Вече почвам да прецъфтява това особено, но нищо няма. Вижте каква голяма лесна маса, колко пъпки има. Така че и лесната маса е много хубава, голяма. Чакайте да пипа това. Трябва да са поне тук до 1-2 дена и вече. А най-скоро, защото той иска вода. Самия цвят смучи много вода. И иска вода, но не трябва да се прекалява, защото прекалените не с водата ще започне да мъжълтеят децата и ще почне корените да гният. Ето и другата, розовата красота. Вижте. Вижте каква е красива. Гледайте. И тя вече взе да прецъфтява. И тук това празното беше състоянието, обаче. Защото не се да прецъфтява, пък къде е хубаво като прецъфтява. В смисъл има още пъпки, виждате колко много пъпки има. И когато прецъфти един цвят, по-добре го отрежете, отколкото да оставите да захаби силите за на пъпките и те да изсъхват. Защото повечето ми пъпки тук изсъхват, тъй като този цвят смучи силата на пъпките, пък така като ги отрежете прецъфтилите вече, те пъпките ще се адаптират. Ето. Тук е тръгнало да се отваря моята красота. Ето, вижте. Така че много си ги обичам. Сега ще ви покажа и дървото на живота. И после ще заснима един клип за луковиците.